Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав в нашия канал. Скъпи мои, днес ще направим демонстрация на любовната схема, в която разглеждаме енергията за определен период от време. По принцип, вие може за себе си да си намислите периода, за който тази енергия за вас ще бъде подходящо да отговаря. Може да е седмица, две, месец, три. Аз имам предвид любовната схема, когато я правя, да се тества енергията за по-малко отрязък от време, например една-две седмици, един месец, два-три месеца, нещо от този порядък, за да може човек да се ориентира какви ще бъдат енергиите и взаимодействието между вас и вашия любовен интерес. Разбира се, в момента ще бъде прочит в общ план и в обща енергия, но за тези от вас, които желаят личен прочит, нека ми пишат, ще го направим и за вас и вашия любовен интерес. В любовната схема разглеждаме енергията на вашия любовен интерес към вас за дадения период от време, вашата енергия към него или нея, общата ви енергия на взаимодействие, какви ще са действията на твой любовен интерес към теб в дадения отрязък от време и изходящата енергия, което значи в края на този период и началото на новия, който предстои. Първо подреждаме схемата, след това правим прочит върху нея. Някъде около 12-13 минутки е прочита на енергията, доста подробен и обстоен идва. Понеже вече имам опит с така лични любовни схеми на личен ридинг, интересното е, че понякога се появява информация, която далеч не е свързана само с съответно любовната ситуация, но излизат и доста други интересни моменти, както например наскоро излезна една девойка, нейни лични страхове, неща върху които трябва да работи, за да задържи любовта в живота си. Такава екстра информация, която нито е търсена, но всъщност идва като необходима и належаща в този момент да и се обърне внимание. Така че като при всеки личен рейдинг и в любовната схема може да излезне екстра информация, която нито сме търсили, нито сме имали предвид, че ни е необходима, но тя идва, защото нещо от някъде ни подтиква да работим в посока, която не сме забелязали, че е необходимо да работим. Започвам с това да подредя сега любовната схема и след това ще минем на прочита. Енергия, първо си намислете вие периода, запишете си го в коментар за какъв период преглеждате енергията. Енергия на него или нея към теб за периода, който сте намислили. Вашата енергия към този човек за периода, който сте намислили. Общата ви енергия на взаимодействие за периода, за който сте намислили. Какви ще са действията на твой любовен интерес към теб? И за финал имаме изходяща енергия за намисления период и за началото на следващия. Започваме с прочита на енергията по любовната схема. Това е самата схема. Започваме както винаги за по-интересно с вашата енергия. Вашата енергия е на кралица на мечовете, независимо дали сте мъж или жена. Това означава, че вие в този период
по един или друг начин браните своите граници, своите позиции, не сте готови на някакъв вид отстъпки и консенсус. По-скоро бих казал, на консенсус сте готови, но на някакъв вид отстъпки, които да са извън вашата ценностна и морална система, начин на мислене и гледна точка какво заслужавате, не сте способни на такъв тип отстъпки. Също така излучвате една така сила и увереност в себе си, в своята позиция. Бих казала, доста кралски сте седнали на своя трон, знаете какво заслужавате и бих казала, без абсолютно никаква свян, притеснение, изразявате себе си устно най-вече. По принцип енергията на кралица на мечовете отговаря и за на гърлената чакра, това означава, че изразявате свободно своето мнение, своите желания и това е една прекрасна енергия, в която бих казал, всеки един човек може да получи това, което, за което се бори в живота и да постави своята, както се казва, начална цена, от която другите да наддават за него. Тук под начална цена имам предвид, че ако ви сте едно бижу и за вас са сложили една стойност, да речем, 1 милион долара, вие давате такава заявка, аз съм 1 милион долара, но най-високата оферта ще спечели. Тоест, наистина много класа има в това, което излучвате в момента и показвате ясно своите позиции и желания. Между другото, ако вие сте жена, особено доста често в енергията излиза така кралицата, особено за 23-та година в ридингите, което показва, че жените пред 23-та година ще си знаят стойността. Наистина, нещо като момент, в който играта се променя. Така, да видим каква е енергията на твой любовен интерес в този период към теб. Енергията на висшата жрица имаме отново, независимо дали е мъж или жена. Този човек интуитивно е привлечен към вас. В същото време обаче не изразява до край своите чувства и емоции, има премълчано, има скрито. Но най-важното, което трябва да знаете, че в този период вашия любовен интерес разбира, че между вас и него има някаква така връзка, която не е просто на физическо ниво, връзка, която има така дълги корени, дълбоки корени има, някъде и в минали животи, независимо човека дали е вярващ, религиозен, духовен и така нататък, той усеща тази динамика и интуитивно, много интуитивен в този период, интуитивно е готов да последва този импулс. Така, да видим общата ви енергия на взаимодействие в периода. Имаме кралица пентакли, което означава, че това е енергия, която предвещава така една стабилност или бъдеща стабилизация на взаимоотношенията. Може би не точно в този период, но нещо като следващия ход, който един към друг ще предприемете, а именно някакъв вид стабилизация на вашите взаимоотношения и една по-голяма така твърда основа, върху която да ги градите. Във вашите взаимоотношения това, което виждаме, че ви имате някакви изисквания, граници, условия. От другата страна има премълчани чувства и емоции, но и така доста силен инстинкт и привличане към вас. В същото време общата енергия на взаимодействие е някакси по-материална. Може би още не сте намерили в този период начина, по който да се свържете един с друг, така че да се изгради тази стабилна основа, но смятам, че това предстои за вашите взаимоотношения. И сега ще видим повече в действията вече на вашия любовен интерес в замисления период. Какви действия ще направи, към вас ще направи ли действия. Така, скъпи мой, след един така период наистина на много потиснати, скрити мисли, купнежи бих казала на вашия любовен интерес към вас, нещо като мечтание, което този човек има, като фантазия, която има, като избор, който трябва да направи, като непрестанни мисли, които минават през него и интуицията му нашепва да направи някаква промяна, след един такъв период, който за някой от вас може да е бил 7 дни, може да е бил 7 седмици, може да е бил и 7 месеца за някой от вас, но така един дълъг период на мъгла, общо взето в мислите на и усещанията на вашия любовен интерес, бих казал, че той ако е бил в мъгла,
до сега, лека по лека започва да си чува вече интуицията. Това, което имаме при него, е колелото на съдбата. Съдбата го насочва за действие към вас след този така доста странен, мъглив период, който е имал, и този човек действително прави действия към вас с енергията на рицар на жезлите, така доста внезапно, доста спонтанно ще се активизира, бих казала побутнат от някаква нещо да се случи, като някакво събитие или нещо като някаква мисъл да му дойде или като някакво прозрение. Нещо се променя при него в един миг и най-интересното, което се случва, тук се събират краля и кралицата на пентаклите, тоест вие ще бъдете готови до края на този период да говорите като едни улегнали хора, които са готови на консенсус, които са готови на така зрял разговор, на спокоен разговор, на обсъждане, на търсене на отговори, на търсене на една такава здрава и солидна основа. И лека по лека, ако вие в началния период сте кралица мечове, т.е. отстоявате граници, а човека потиска своите мисли и желания, до края на този период, който сте замислили, между вас отношенията ще се преобърнат буквално по енергията на колелото на съдбата и вие ще изравните своите желания и позиции, нещата вече тръгват в една възходяща енергия и посока. Това, което виждаме, че този човек доста зряло ще подходи към вас, вие също ще подходите зряло към него и там някъде ще бъдат проведени така едни разговори, едни дискусии, които ще доведат до ново ниво на вашите взаимоотношения. Това, което виждаме в замисления период. Така че очаквайте активизация на вашия любовен интерес, след като излиза от мъглата, най-после да постави някакви сериозни въпроси и теми, които може да са свързани дори с създаването на така по-сериозни отношения, цели за бъдещето, комуникиране на някакъв вид дългосрочен план за вашата връзка, понеже краля и кралица на пентаклите са енергията на семейните хора, може да означава, че ще се говори за темата как да създадете семейство, как виждате своите как се казва, вие как виждате едно бъдещо семейство с него, той как вижда едно бъдещо семейство с вас, какви са вашите приоритети и принципи, какви са неговите приоритети и принципи. Зряла комуникация и разговор, свързани с това, дали отговаряте на едни същи желания, ценностна система, възгледи, бъдещи планове. И сега да видим изходящата енергия за периода между вас двамата, т.е. в края на периода и след това началото на следващия, каква ще бъде. Светът имаме, скъпи мои, това говори за влизане в един нов буквално свят на вашите взаимоотношения, един нов цикъл. Старият цикъл, който е бил някак така таинствено бъркан, неизразени чувства и емоции имало, най-после приключвате с него, колелото на съдбата се завърта и стартира нещо ново във вашите взаимоотношения. За някои от вас тези взаимоотношения могат и да приключат, ако не намерите общ език и консенсус. За други от вас това да бъде буквално началото на същинската им част и на същинската енергия в тях. И сега с една екстра бонус карта ще подчертая енергията на света, за да видим на къде върват отношенията в изходящата енергия. Това е картата. Скъпи мои, това, което виждаме, е вие тепърва започвате да учите важни уроци от вашите взаимоотношения. Също така започвате да се учите да взаимодействате един с друг. Така че отношенията определено не приключват, а по-скоро сега започват в по-материалната си част от гледна точка на взаимодействие един с друг, защото до сега са били, може би, на някакъв вид разстояние, може би някак неизразени, но тук нататък започва една стабилизация. Това беше любовната схема за избрания от вас период в общата енергия. За любовна схема в личен рейдинг пишете ми на лично съобщение. Благодаря ви, че бяхме заедно. Абонирайте се за канала и споделете своите емоции в коментари. Чао! Blessed love!